Здравейте хора, аз съм Степи и днес играем Майнкрафт. Това май не знам кой епизод и както виждате ползвам Тичупа, при мен има един много хубав приятел. Кажи здравей. Здравейте. Да напишем, да каже, чай са. Има ли хора? Добре. Добре. Така, този текстур пак е як. Ето, ресим се казва манго. Як има хора, значи ще искам едно нещо от вас. Значи аз като така почва клипа, на едно лище да пишете 1, 2, 3. Значи, едно ресурс пак, така. Защото ще искам да ми изберете един ресурс пак, дето да снимам с него. И това е първия, значи, е така поред. Май са 6 ресурс пака и като включа втория веднага се връщам. Защо не написа френерите от преди аз това. И така, идем. Да хора, това е втория текстур пак, направо този направо много обичам, направо нямам думи. И така. То се обърка, че не съм пуснал клипа, мага. Нищо. Защото зрители трябва да се учат. Да, силно червен така. Да, този текстур пак аз най-много използвам. Всичко ма кефи. Така. Направо даже не го кефи. Само е така, виждате ли го така, значи е така, е така. Кръгото. Направо маки. Да хора, и като сложа трети текстур пак веднага се връщам. Като чупи графката малко. И се връщам. Ау, брат, стига бе! Не съм го спрял, мале. Просто. Изгубих се в гората. И да хора, това ми е третия текстур пак, направо умирам за него, направо много як. Същия като на втория ресурс пак е с текстур пак. Да, този текстур пак беше аз. Да, обърках се направи. Браво! Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате на канала ми. Знам, че се абонирате. Се зарадвах, че има 24 абоната. Хора, моля, отделете даже 4-3 секунди, за да харесате клипа ми. Моля ви, моля. И да хора, значи този текстур пак го използвам. Не заради това това вече на макефи. YouTube. Къвто и лък ли да е така бе? Да, както и да беше. Без да не е чак. Ето Power едно смисъл. Така е ресурс пака, много макефи. Бум. Хакнах си го. Да хора. Залеза. Право. Супер. Мале залеза. Само че на този текстур пак не съм го виждал такова, луната. Иначе небето е много прекрасно. Ето, вау. Сега дори ще го снима. Чакай. Вау. Чакай отгоре да пише. YouTube. Да хора, включвам и четвъртият ресурс пак се идва. Да, луната вижда, че вече нямам стрели, няма смисъл да цепя. Да. Вау, като с текстур ресурс пак е як. Като чупи е много ягът, вижте. Показва за колко секунди ще колче. Чупи блока не показва секундите, но показва се чупи блока. Да, братата. Такова. Крафтинг. Тейбъл. Печките. Крафтинг тейбъл и другите торче и мурче. Само ако ме питат, че това бацаля. Като на Shaders. Още не съм пробвал. Трябва да би бацал. Трябва да бацал. Не бацал. В смисъл имам предвид,
че, нали, като нося торч в ръката ми в шейдърса, свети, брат. Това му е якото на шейдърса. И слагам 6 текстур пак и ресурс пак и веднага се връщам. Да, хора, и ето 6 текстур пак. Але колко как се вижда тревата. Малко е като дефалт, само че каплючето е малко променено, крафтинг, виж къде е. Ето вижте, примерно тук е променено малко. Ето вижте. Оп, тук си е реално, ама гледайте. Оп. Да, малко е променено. Това няма, изобщо не ми пука. Чувството само ще е оранжево и това няма кефи. Печката вече няма кефи, крафтинг тебъла си е също. Да, само бравата е променена, е нещо като лаго. Лъка няма стрели да... Госиче! Стреснах се, човек. Мале, и аз къвет... Госиче, чакай, ще взема... Да цепим от. Да, хора, това беше луната. Както виждате. Ето на сто няма стрели са. Не, има кита, ама кит. Старт. Добре, кит старт. Да, хора. Ето, погледнете са. Много си крив. Влизам на носа. За малко. Така. Да, човек, то са кое е бус. Моля. Той не е бос, това е ресурс. Дай каси якото. И е страшно. Да, хора, и слагам и слагам и седмия текстур пак. И се връщам. Да, хора, е това. Последният текстур пак. Както... Това е същия. Опа, изничи. Имам грешка. Веднага идва ми гола спирал. Забравяйте да се абонирате на клипа и да харесате клиповете ми. Не забравяйте да се абонирате канала на Боткил. Да, хора, пак сложих на ресурс пак, защото повече ма кефи. Както ви казах, хора, изберете ресурс пак от 1 до 7. Май съм значи последния съм сложил 2 пъти. Сега го разбрах, ще разбера, защото приятел ми каза. И да, хора, това беше от мене. Аз бях Степи и вие бяхте моите зрители. Не забравяйте да харесате клипа.